Айде този музикален поздрав за всички приятели и колеги за Фейсбук, Ютуб, от Марти Генерала, клавира, и от Аско Бенц за всички приятели и колеги. Хайде бакалом! Защо ли в съдбата понеса следи? Каквото и да правя, излиза грешка и прогрес. Защо ли в живота понеса следи? Не съм ли аз човек, по грях не съм роден. Защо да страда? Да се усмихвам аз, когато ми се плаче. В има щастие, не да бъде щастие. Не съм ли аз човек, по грях ли съм роден? Защо да страдам всеки ден? Когато ми се плаче, в чуждо щастие, не да бъде щастие. Когато ми се плаче, в чуждо щастие, не да бъде щастие.